Първо се избира... Започваме? Да. Първо се избира модел, който ще се работи. След това се насновава. По принцип, в момента насновавам за колано-троянския край, защото на всеки колан индивидуално може да се снове и да се тъче и по различни начини. Значи сноването става както при обикновен стан, с тая разлика, че това, което са снове, всъщност ще бъде лицето на колана. Важното тук е вдяването на корити, които в момента трябва да се, според модела, в момента се снове, се вкарват едната в ляво, другата в дясно. Ето, трябва да са... Значи, това е лява, това е дясна кора. И за ориентация трябва да направи, когато се опъне стъна, трябва да направи този ъгъл, за да може да вървят по-лесно корите по основата. В следващия момент вече можем да покажем как се тъче. Значи започва се, гледа се модела и започва да се въртят корите. Трябва да се знае, че ивите, които са в края на колана, трябва винаги да вървят в една посока корите. Това значи, ако е започнато така, по този начин, сега в момента показвам, защото всичките прави линии, които вървят тук, са в една посока. Ето и другия край. Вървят в една посока. Тук вече, понеже вече се работи модел и се гледа. Стигнали сме до тук. В момента трябва да се извъртят корите по този начин. Сега разпределят се 3 кори напред, съответно 3 кори от другата страна напред, 3 кори назад, 3 кори назад. В следващия момент имаме 3 кори напред, другите 3 напред и тук вече имаме 4 кори, които са в средата, също напред. Защото в следващия момент трябва да излезе жълтото, трябва да излезе, за да се получи тая в средата, тая шарка. Изправят се корите. Взема се средата. В същия начин. Тук също се изправят корите да са равни, за да може да се отвори уста.
и се прекарва вътъка. Набиването обикновено става с остър нож, дървен нож, за да може да се набие хубаво. И пак се продължава така, докато се изкара модела. Има различни модели, които по различен начин се въртят корите, по различен начин се вдяват корите. Всичко зависи от модела, който ще се работи. Но едно основно правило е, че края винаги трябва да върви напред. И когато се свърши работа с корите, да прекратявате примерно това, просто докъдето сте стигнали, се връзват, за да не може да мърдат и след това да се обърква тъканта. Общо взето е това. И в следващия момент вече пак се освобождават и се почва да се работи. Но винаги, когато се остави свободен стъна, трябва да са вързани корите. Може и такова. Тук съм... За да не се усуква преждата и да такова, просто съм сложила тези копчета, които понеже се усуква много, значи по този начин се освобождава самия сук. Когато е на стан, те жици всичките са сложени в стана, тогава се освобождава стана и оправят се жичките и тогава се слагат пак. Но за мен е за улеснение, съм си направила и така. Ето ти можеш не само да снимаш. Да.